Сега ще се пренесем в София в мирно време и ще ви покажем един блок, който се намира в столицата ни и който никога не е бил нападан от талибаните. Въпросът е защо в началото на 21 век в един европейски град има и такива жилищни сгради. Ще видите само след секунди за какво ви говоря. Всъщност отиваме при блока, който народното творчество нарича блока на смелите, а вече виждате на пряката ни линия е нашия репортер Габи Гаврилова. Добро утро, Габи! Добро утро, Жени. Дали наистина е блокът на смелите и толкова ли са смели хората, които живеят тук, ще разберем в следващите минути. Намираме се в блок 193 в столичния квартал Банишора. Този блок е на столичния електротранспорт. Проблемите тук наистина са много и поводът за това да сме тук са тези проблеми, които в следващите минути ще разберем какви са. Ние вчера бяхме в блока, качихте, снимахме как изглеждат нещата отвътре. Искахме сме навън в момента, но дъждът ни спря, за да покажем как изглежда блока. Той е с наклон. Хората се притесняват, обезпокоени са за това. Но нека видим първо репортажа и след това ще попитаме какви са най-големите притеснения на хората, които живеят тук. Избрали да живеят в блок 193 в столичния квартал Банишора, с основание могат да бъдат наградени с медал за храброст. Не случайно наричат кооперацията блокът на смелите. 117 души, служители на столичния електротранспорт, които живеят тук, буквално са заложили здравето и живота си. Построени през 70-те години на 20 век, общежитията близнаци не са ремонтирани от тогава. Преди няколко години жителите от единия блок са преместени в другия с мотива, че той ще бъде ремонтиран и за него са отпуснати 4 милиона лева. И в двата блока положението е трагично, оплакват се живущите. На всичкото отгоре, този, в който ги настаняват, е с наклон от 14-ти етаж нагоре. Но това, оказва се, е най-малкият проблем. Прозорците слагам хартия, така да не тече водата надолу. Духа зимата просто не се усеща, че има парно. А аз как да си направя ремонта, като това не е мое? Друг проблем е, че в общежитието няма отделни измервателни уреди за отчитане на ток, вода и парно. Затова семействата се оплакват от големи месечни сметки. Така домакинство от 3 души плаща в зимния период наем с консумативите в размер на 800 лева и нагоре за жилища от 28 квадратни метра. Те си прехвърлят топката от един на друг. Това не може да бъде нормален наем 700 лева за двама човека. Какво горе аз пускам една перална 2 пъти в седмицата, кружката, един хладилник. Една печка. Иначе в блока има управител, техник, 3 чистачи, дори охрана. Освен текущата поддръжка, през годините основен ремонт не е правен никога. Изпочупени прозорци, изхвърлени навън боклуци правят гледката и вътре и отвън още по-потресаваща. Тече канализацията в баните. Влага, мирише на изпражнения, въобще е много неприятно. Това не е нормален начин на живот. Банята с много влага, с много мъкъл теч. Вижте. Тук има маса, кашони, там тенжери, печка. Това е. Така живеете вие от 17 години. Да, ето тук е перална. Някакъв начин на живот. Защо не предприехте такива мерки да се махнете от тук? Изчакваме все пак, защото все пак те няма как да ни изгонят и почват да вдигат ремонти. Това наймите. Хората, които в момента живеят в този блок, сами са направили своя избор. Доброволно, без да бъдат задължени да го правят, са избрали да живеят тук, въпреки условията вътре. До кога обаче е въпрос на време, а единственото основание да го направят е в надеждата, че някой ден нещата ще се оправят. Така, направо към проблемите, ще попитам Румен Цеков, вие от колко време живеете в този блок? 90-та година живея. Кажете ни и вас какво ви притеснява? В момента най-големият проблем е наемите. Живея с 3 души са моето семейство, 860 лева е този месец, който ще плата. Освен това, тук битовите условия са ужасни. Има течове, влага навсякъде. Вас ви удържат директно от заплатата тези пари и те са за консумативи. Найма колко ви е? Удържат ми директно от заплатата, ако има какво да удържат, защото не се знае дали ще имам толкова заплата. Найма е 30 лева, доколкото знам, другото са консумативи. Вие нямате измервателни уреди. Знаете ли горе-долу каква консумирате за ток, вода, парно? Никой няма никаква представа какво консумира.
Всичко влиза на едно место и всичко се плаща общо. Никой не знае абсолютно за нищо, за какво става въпрос. Нито колко електричество е изхарчил, нито за парно, нито за нищо. Добре, ние показахме и на горните етажи, на които не се живее, което е пълно с боклуци. Тези боклуци кой ги изхвърля, защо са там? Ами това са боклуци, които са оставени най-вероятно от тези, които са се изнели. Но това е... Живущите в момента хвърлят ли си боклуците? Защото видяхме и тук на това помещение, което е таванско, също има изхвърлени боклуци. Значи това е напълно възможно и така да е. И най-вероятно е така. Но организацията тук би трябвало да е на собственика. Какво ви притеснява друго? Видяхме оголените кабели. Този блок е с строителна експертиза, че е опасен за живеене. Това не ви ли притеснява? Търсите ли алтернативи да се преместите от тук? Всеки по-отделно си търси алтернатива и аз съм на път да се изнася от този блок. А вие? Колко време живеете? В 1977 година живея тук. Бяхме в другия блок, блок 1 или блок 2 се води, който беше годен за живеене и с цел намаляване на наема хората бяха преместени в този блок. И още повече бяха свалени от 18 етаж до 10 също с цел намаляване на наема. Обаче наема не се намали, а се увеличи консумативите, както каза колегата. И просто по тия лоши битови условия и при този голям наем няма възможност да се несем навън. Защо не сте го направили до сега? За много по-малко пари може да живеете на много по-прилично място. Където ги държат тук, аз вземам 10 лева, фиша ми ето заплата ще взема този месец. Съм вземал, а това месец ще взема сигурно на минус ще бъде. На червено. 3 деца живеят при мен, едното ми се изнесе приятелство на квартира. 4 члена семейството. Добре, при нас е управителя на блока, Невен Иванов. Оказва се, че това, че блока е с наклон, е най-малкият проблем. Наистина блока е с наклон от почти от строежа. Строил се 69-71 година. Изключително средства от гледна точка отделяме за ремонт и поддръжка. Значи абсолютно всичко е под всякаква критика. Значи, ето тук е и отдел поддръжка. Значи, човек е денонощно, дето се казва, на всеки сутрин, обед, вечер, 2 часа, събота, неделя, постоянно идва. Имаме и външна фирма, която помага. Добре, вие като управител на блока, какви са вашите ангажименти? Хората така се оплакват от лоша организация. Този блок е опасен за живеене. И огромното изхвърляне на буклук през прозорците. Значи вие може да видите и сами, може би в репортажа сте видели. Значи рекорда е по 60-70 чувала сутрин. Говорим за понеделник сутрин. Значи в момента, който се изчисти, започва да се изхвърля. Значи имам го документирано като всичко. Значи може да се качите на терасата, на фоето. Добре, високите наеми отговарят ли на това, което, на условията, в които живеят? Това са по 30 квадратни метра жилища и се плащат под 700-800, по-малко няма. Жилището е около 30 лева. Значи в зависимост дали е гарсонера, малка стая или така наречените чайни. Възоснова на топлофикация и големите цени наистина на електроенергия, има хора, които наистина денонощно се пускат печки. Значи денонощно радиаторите им са пуснати. Значи има хора, които пуска си водата и казва, аз се заминавам на работа сутринта в 30. Не са легенди, Румене. Значи можем да го докажем. Доказвал съм го, има го и като докладна записка. Реално колко души живеят в този блок? В момента са между 100 и 120 долу-горе. Като наличен състав. Значи аз когато дойдох през 2005 година, наличният състав беше повече от 2000 човека. Разбрахме, че те напускат. Има ли хора, които не си плащат, остават сметки? Какво се случва с такива случаи? Има хора, които са осъдени от нашето предприятие. Фирмата ги е осъдила и на база със съдия изпълнител им се вземат взиманията, които дължат спрямо предприятието, и доста са хората, които са осъдени. Габи, моля те да останеш на линия, за да включим в този разговор и господин Евгений Ганчев, който е изпълнителен директор на Столичния електротранспорт. Той трябва да ни чака на пряката ни телефонна линия. Добро утро, господин Ганчев, чуваме ли се? Добро утро. Да ви питам, влизал ли сте някога в този блок, който народното творчество нарича блока на смелите? Да, влизал съм, запознат съм с състоянието. За съжаление, току-що се казаха някои неистини.
наемите са наистина 20 до 30 лева, а останалото са консумативи и те се заплащат по показанията на уредите на топлофикация, ВиК и електроснабдяване. Така че големите сметки, които вие цитирате, е нищо друго, освен изразходвани консумативи, които се разпределят на броя на живущите в съответния блок. Кажете ми, как е възможно вашите служители да живеят в такава ужасяваща мизерия? Защо се е стигнало до тук? И сам прави своя избор. Състоянието на един блок се определя както от наемодателя, така и от наемателите в него. И това, което ви казва управителя на общежитието за изхвърляне на боклук, е абсолютно верно. Освен това искам да ви кажа, че така или иначе има решение за ремонт на другия блок, където да бъдат прехвърлени наемателите. Абсолютно лъжа е, че са отпуснати средства за момента за това. В момента знаете, че малко или повече кризата засяга всички отрасли и приоритетите на дружеството са за подсигуряване на нови возила, ремонт на инфраструктурата и създаване на по-добри условия на пътниците, а не толкова на работниците и служителите на дружеството. Не може да слагате тези неща и да ги противопоставяте по този, простете, но доста груб начин. Какво значи важна е сигурността на пътниците, но вашите служители могат да живеят. Хората виждат картина в момента. Не е нужно дори аз да го определям с каквито и да е било епитети. Всеки сам прави своя избор. Средната заплата в дружеството е над 1300 лева. Добре, защо не затворите този блок и наистина ли той е опасен, както нашия репортер се позова на строителна експертиза? Значи този блок е така от самото пускане и явно за момента не се е променило състоянието му значително по отношение на наклон. Пак казвам, всеки сам е направил своя избор и ако смята, че някъде може да получи по-добри условия за същите пари, които дава, е свободен да напусне във всеки един момент. Няма неиздължени суми от наемателите по проста причина, че те се събират по съдебен ред в случай, че някой не плати. Отговарям на един от предишните ви въпроси, но искам да ви кажа, че събирането на таксите е доброволно и на всеки един от наемателите това е вписано в договора. Пак казвам, в дружеството над 65% от разходите се заделят за заплати, осигуровки и социални придобивки. Господин Ганчев, последен въпрос. Искам да ви попитам, вярно ли е, чувате ли ме, вярно ли е, че през 2011 година има решение на Столичен общински съвет, с което се отпускат 4 милиона за ремонт на тази сграда, на този блок? Не от 2011, от 2009 година, но парите все още не са отпуснати, така че информацията, която са ви дали, е погрешна. И пак казвам, за сметка на една малка част от работниците и служителите, считаме, че не е целесообразно да се похарчат едни огромни суми за ремонт на един блок в момент, в когато могат да се подобрят останалите социални условия, могат да се подобрят състоянието на превозните средства и другия сграден фонд. Наистина последен въпрос. Защо не затворите този блок? Защо не му сложите ключ? Значи, трябва да изгоня хората на улицата. Ако това е решението според вас, пак казвам, всеки сам е направил своя избор. И наема, който плащате, е символичен, плащате само изразходваните консумативи. Добре, това беше Евгений Ганчев, изпълнителен директор на Столичния електротранспорт. Само за минута се връщаме към Габи Гаврилова, която е в блока на смелите, за финален коментар оттам. Добре, така, финални думи. Какво очаквате да се случи? Имате ли надежда, че нещата ще се оправят? Няма да се случи. Нищо няма да се случи. Какво ще предприемете вие лично от тук нататък? Всеки трябва да предприеме нещо сам. Аз съм решил да напусна този блок и това е. Господин Ганчев преди малко каза, че всеки е направил сам своя избор, но това не е точно така. Защото когато съм започнал с работа, много хора се привличаха на работа в градския транспорт точно с това общежитие, че ще ги настанят да живеят. Тогава хората идваха от провинцията и започваха работа. Така че те би трябвало да имат такъв ангажимент към тези хора. Да, вие искахте да допълните нещо. Аз да кажа нещо. Значи аз съм от 79-та година, като сме дошли за жителство и жилище. Направете сметка колко години живееме тук, без да ни дадат жилище. Само ние сме останали двамата. Какви са вашите очаквания? Защо продължавате да стоите в този блок? Защото няма къде да отида. Чакам тук, докато ми не дадат жилище, няма да излеза. Може сама да остана. Може ли аз да кажа? Аз съм тук от 76-та година.
Нямаме, за съжаление, повече време. Само искам да кажа, че не можах да взема жилище, защото 68 година бех изключен от комсомола в казармата. И когато раздаваха жилища, казаха: нито си комсомолец, нито си партиен член. И си останах тук. Добре, благодаря на всички. Това беше от нас. Благодаря ти много за това включване. Виждате колко житейски съдби са заключени зад вратите на този блок, който, пак казвам, народното творчество нарича блокът на смелите. Дай Боже да не стане някой инцидент.